О, ниски апарат, бе, човек. Без апарат. Ми неделя е. О, без това, ако можем. А, не, някъде по тази улица ли сме, деца вие там? Не знам, в момента снимам. Ма, ма право надолу са за улицата. Според пътоводителя. Коя? Де, че следваме по нея. Не, аз говоря за хостела. Това е хитърката.